Здравейте, а, аз съм Теодора Черкезова, проектен ръководител на Кариерен Кошер. Здравейте от мен, казвам се Мила Топалова, аз съм специалист партньорства в ТукТам. Само да кажем първо за слушателите, които сега ни слушат, всъщност допирните точки между Кариерен Кошер и тук там какви са и после ще преминем към събитието. Ами, тук там, накратко казано, е най-голямата организация за българи с опит и образование в чужбина. Ние вярваме в България и я правим едно по-добро място от тук или от там заедно. А, кариерен кошер е един от най-големите ни проекти. А, имаме три основни, но Кариерен кошер е а, кариерното събитие на тук-там тази година. Кога ще бъде самото събитие? Кариерен кошер ще бъде на 4 септември в Интерекспо Център, като регистрацията за събитието е безплатна, но задължителна. Така, и какво ще предложите всъщност на хората, които искат да получат информацията на КУП, да кажем, търсят си работа, били са в чужбина, връщат се в България и искат да започнат хубава работа? А, събитието е най мащабното което е насочено към Българи с опет чужбина, като неговият основен фокус е да бъде мост между топ компании в България и хората които или са се върнали, или планират да се завърнат, като им осигурява качествени а, професионални възможности. Но освен това, за всички присъстващи на събитието ще има Семинарна програма, на която да могат да почерпят опит а, и да разберат повече за професионалната сфера в България. Също така ще има включени и а, кариерни консултации, коучинг. А така че за всеки го да има по нещо, т.е. както за млади специалисти, така и за по-твърдени. По Това е чудесно. А може би да кажем имената на някои от лекторите също? А, лекторите. Семинарната програма е богата, като ще имаме наистина доста а, лектори, сред които а, Ники Илиев, който ще даде повече информация на кандидатите как да изградят а, своя профил онлайн в социалните мрежи. Става дума за режисьора само. Точно възмите. така. Да. Ники Илиев, актьор и режисьор с много поприща. Също така един от лекторите в, а, в семинарната програма ще бъде Иван Димов от Single Step. Други познати имена на, на пазара са Кирил Петков. Светозар а, Георгиев. А, така че, наистина, призоваваме всички, които могат да дойдат, за да се вдъхновят от самата програма и да получат ценни съвети. Аз също бих допълнила, че ам, на Кариерен кошер ще присъстват над 90 компании от различни сектори. А, застъпени са наистина. Ам, Всякакви сектори консултантските услуги, продажбите, а, авиацията, аутсорсинг, финанси, одит, производство той ще има голям спектър от компании и за всеки го ще има по нещо. Като цяло, какви са условията за човек, който а, нали, е решил да дойде? Тоест, задължително трябва да има завършено висше образование и опит в чужбина или? Точно така а, трябва да има опит или образование в чужбина, като минималният такъв е 6 месеца. Кандидатите биват одобрявани на тази база, като чисто като възрастови ограничения няма такива. Да, и по-възрастни хора могат да. Имат. да. А, може би за тези наши слушатели, които искат по-изчерпателна информация, да погледнат сайта ви. За всички, които се нуждаят от повече информация, могат а, да посетят careerinkocher.bg. И да се регистрират. Кариерен кошер а, се провежда под патронажа на президента, а, за наше голямо щастие. Чудесно имате голяма подкрепа. И предполагам, че и о, други хора, на които искате да благодарите за съдействието или. Да, имаме множество партниращи организации, а, с които наистина се радваме, че работим и им благодарим за подкрепата.